Здравейте! Следващото стихотворение, което искам да ви представя, е посветено на село Макоцево, което се намира на около 40 км от София в източна посока. Оттам е баща ми и това е едно от магическите места, за които ви споменавах. Ето го и него. Село Макоцево. Наблизо до София, малко на изток, намира се едно китно селце. Това е Макоцево, оттам е баща ми и той има място в моето сърце. С природа вълшебна, със слънчеви пасища, с гори и река, той е истински рай. За мен няма нищо по-мило и хубаво от селото бащино в родния край. Там дълги години учител е дядо ми, за него говори се с почет и днес. С чест е преминал той през живота си, който съвсем не е бил лек. Това е Макоцево, оттам са предците ми, и аз се гордея с корена свой, и искам да бъда достоен за името, за него и за нашия макоцевски сой.